Сигурно ще помна пъта. Аз го помна. Е, бе, Има причина... Аха, на тука е! На тази страна. Аха, ще просна си видя координацията. В смисъл? Ми аз ги имам записани на къща. Е, не те, бе, аз не ги знам. Трябва да... Да, интересно. Какво правиш, брат? Отивам към къща. Нямаш никаква идея къде е къщата, бе. Имаме. Ела. Вика, ела. Ху? Тук ли си? Ху, идвам. Че огладнявам тук, докато те следвам. Ще умра от глад, човек. Не, чек, нека не тук беше къща. Заклям се. А, чай, това сме го объркали. Ето на... На... Чай сега. Стой. Чай. Това е 200 и... Ай, това е много, бе, човек. Ние сме на тука, човек. Мислиш ли? Чай сега. Не, не сме на тука, е на тука сме, човек. Е на тука сме. Чай само ми заради хилта. Колко динички имаш? 12 още. Ще ми свърши докато намерим къщата. Да си имам още 3. Его, намерихме, бе. Е, това е, едно тука. Его. Как позна? Е. Къде? Его, а, е, бе, е. А, е, това е, окей. А сега как ще се... Е, чай се, аз горе-долу пълна пъта. Просто се въртим пак в кръг ли, докато стигнем там? Не, знаеш какво, трябва да маркираме някакси пътя. Просто... Тя, знаеш какво, я напри една кула е тука голяма. Как кула, бе? Казвам. За какво да правя кула? Така да имам. От към зор да правя кула. Че е малко са? Чакай сега. Значи... Чакай, бе, имам идея. Аз имам идея също. Аз съм го измислил. Ти нямаш идея какво правиш, човек. Измислил съм го, човек. Ми вярваш. Чай да. Окей. Okay. Тук беше момента, в който пропуснахме дънджена. Аз първо ще направя път до дънджена, сеш и да. Да, е точно идеята. Окей. Okay. Аз ще направя път от дънджена. Е, ако се съединим, вата ще е яко. Да, като ни път, когато правихме филмена. Мост? Да. Ама не Гост Мостров, а. Чай сега. Показах Гост Мостров. Чай сега. Що, къде, що на където и да тръгна? А, ето го. Де от тия дървета ми пречат. Да, маме дразна, човек, най-гадният мръсен байон, човек. Що тръгше ни спана от такива бата? Що просто не видях, че е джунгъл и не го делитнах веднага, човек? Ето се чу. Аз принесо види така правилно. Викам, аре, ще играме джунгъл байон този път. Няма проблем. Да, ще бъде забавно. Да, ще бъде забавно. Бате, тука БДЖ-то... Чест, аз не знам на къде ходя, човек. Нямам никаква идея в момента. Аз имам идея, между друго. Стой сега. Ще бях... контролите, ще я да кажа. 136.77. Не, това не е на изхода. Това не са координатите на изхода. 140. Чая. Аз ще кажа координата на изхода, съм малко стигнал там. 36. О, спри дъжда, чек! Ева, ева, стигнах до изхода почти. Значи на тука. Окей. Okay. На изхода съм, брат. Ти кажа ли координат? Еми, кажи. Значи координатите са... Минус 210. Какво? Минус 210. Как 210, бе? Минус 210. Минус 210? Да. И другото е 75. Минус 10 и 10 75. Да. Ааа! Чай са 140, да, но там съм, окей. Еми. Пак ще имаме тук нещо като... Друго... Абе, хуй. Дърво. Тъжеш да е много по-забавно, ако бяхме всъщност в нормален байон. Така е. Така, оп, оп.
Оп. Това е това са, минус 181 съм. И какво викаш, че ти е другото? 78. Мале, аз нямам достатъчно в тончето. Аз нямам достатъчно в тончето, също. Споко, аз съм го измислил. Ще си измислим човек. Ще видиш. Е, добре ще му кажеш. Леле, тия дър... ще ги запава, кам ти. И ще забие целия ни... ще ни забие живота, човек. Е, няма ли забие, просто ще лагне. Е, да, аз там просто ще лагне за... 5 дни. Е, за 5 дни пак ма грамя, какво? Такъв, вечерта го оставаш да, да ти изгори цялата гора, човек, и... Геш не изгорило само къщата, ма гората, окей. Е много мраза, че не го бавя. Ма не, човек, не го мраза. Знаеш що? Защото помисли си как ще изглежда, брат. Да, ще трябва всичко да ни е във въздуха. Много яко. 57 и... Натам ли, бе? И 8 и 9. Не ли ми виждаш някъде високо във въздух? Не. Стига, бе, човек. Четвъртиш? Аз съм на високо. Аз съм го измислил, какво ще направиш, виж. 77 викаш, че ти. Да. Минус 210, 77 там си? Чакай, ами аз съм на минус 200, ама не съм на 77, а съм на 229. На минус 229? Не, на 229. А трябва си на минус 229? Да, значи на там продължам. Z8, това не е мърда, брато. Ай, го, значи на там. Да му еба! Много ме дразна тия дървета. Ще има бати зигзаговете. Глей бе, паднага. Затова трябва от сега си направим пътищата да са над, над въздуха, човек. Моето е над въздух. И пак е някакво... гадно. Трябва всичко да ни е във въздуха в този свят. Сеща ние сме... сеща до сега не си виждал нещо подобно, предполагам. Ми... да. Няма се движим по въздух... по това. Си направим и такова, сеща се, за нормални дървета във въздуха. The fuck? Градина за нормални дървета? Да не се налага да слизаме додолу да си взема дървета. The fuck? Това е добра идея, ама... много време ще се занимавам. Е, какво проще вземе саплинги и ще ги засееме на едно място. Ще направим гора, човек. Ааа, моя метод. Да. Да, моя, моя. Чай са, на, на какво съм аз? На 140, 194, 140. Еми, ху. То няма ми стигнат блоковете. Йеп, то се стъмва вече. Е, имам още така стон, добре. Аз стигнах доста нависоко. На, на най-високото дърво в гората съм направил такова. Път до него. Ами аз съм някъде по средата. Трябва да ме видиш под тебе. Ще е по-лесно да ме видиш мен, отколко аз тръгна. Еми, честно казвам, не виждам нищо. Стигна ли си до това жалкото? Всичко е жалко, брат. Точно. Това е, стири се, постройката там, ацтеките. Стири се, Стоунхендж. Джингл темпо, ли? Да, джингл темпо. А, чай, аз те виждам, аз те виждам, аз те виждам. Погледни за тебе, за тебе, за тебе. Къде е за мен? За тебе. Е, те виждам те. Къде си я, брат? Чакай, аз ще долу. Аз, аз цъкам с мъгла, аз съм кът тебе в 1.5. Е, аз не цъкам с мъгла, вече. Чакай. Не, просто искам да ми зарежда нормално това. Споко! Коко! Ай, е, сега вече се вижда нещо, ама не. Виж ме? Е, кеф така. Върни се малко, върни се. Чакай, върни се зни надолу. Просто качи нагоре, брат. Не мога, нямам блокове и не мога да се кача на моите цигани. Как не мога скриш от цигани, къде си? Седи на долу, е, върни се, е, виж ме, е, скача. От къщата ли почва това? Да. Често е. Сега ще го свържим. Ти буквално си почнал нагоре, човек. Да, бе, не аз занимавам с глупости. Че аз си взям динията и ще долу. Окей. На какво височина аз?
На 81. Пия вода. Още не си стигнала. Значи трябва да пробия през дърветата. Това е верно. Ей, бе, кънъкнахме ги. Само път до скелито, найс. Put your hands on my body, yeah. Трети малко... А, не, добре си, добре си. Май. По-пропи някакъв такъв. Е, за малко да го цеш. Е, също с две купчета аз го промених още едно. А. Ще го пръш по две. Е, така. Окей. Его, имам си пътче. Ти какво си правил тука? Ми нагоре направих път до на майк си газина. Така изглежда път до луната, чек. Ей, тъмна е. Кога? Не, е някакъв як. Застани я така и... Падна ли, бе? Къде е застан? Е, тука застани. И е така... О, я, мърдня, мърдня. Да. Това е тъмно, е очевидно. Изглежда много як. Аз сброен съм, да, сброен съм. Окей. Йо, аре се вършим в къщата. Чай. Верно, аз нямам с какво да построя на там. Аз нямам храна, а то трябва да ги избиваме тия крави, ги храним, пак и да ги избиваме. Ти разтакова ли? Да, е, чисто са ги. Ах, чай, счупа дървото, че много дразни. Това междуто няма да е такова официалния път, нали знаеш? Не знам, просто искам да счупа дървото от сега. Да, е, аз просто го маркирах е така просто да слиш. Да, да. То ще тръгва от метрото официалния път, слиш. Да, е, тук ще има нещо. Ще има нещо. Так, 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 мога покупавам ако искаш. Ти си го направил тук някакво много обикалящо е, брат. Ми да. Аз за това ти говоря, аз не искам от точно дървета, не ми се занимава. Аз защото постоянно гледах координати, сеш. Аха. Да, и затова. Некви скелети там. Ео. Опа. Ти порасна ли са копалето? Пораснах. Трябва си оправи Netherward фермата. Netherward, мега бе. Netherward фермата, защото много хора наспомиха, че не съм я направил точно. Някакви такива глупости. Да го духа ти. Не, всъщност се прави, защото... Трябва си я направя в Overworld. А, човек, тук ще разбрах, че не съм рекордал микрофона ми. Чак си права, е! Йо, лайд. Такъв гледаш рекорда на един час. Ама се сериозно, после ще проверя. Майната шека ти, защото един път това ми стана с мен. Аз снимах с пепката, човек. Ама той с теб ли ми се случва, с кой друг ми се случва да го правя? Нали... Това се случи, че я просто да ходим да спим. Трябва ни name tag. Нямам ядане. Е, сега ще имаме, че спим. Искам вратата да разшириме, че така много дразни. И ще покажа как да направим... Ще виж, много готино. Да разширим, бе. А, ще го направим цяла порта, бе. Опа, я че е малко. Чай, че е... Боби дълги. Ало? Ало? Оу? Добре. Окей, аре. Окей, аре че снимам клип. Звънни ми, ау братле, утре сме от 3.10. Тук е фуяма, а аз мога си направя супа май. Не, тук има просто cooked chicken. Я си трашна сега майната. Сериозно ли не работи това, брат? Кое? Аха, правда. Виж, работи всичко. Тук няма грешка нищо, брат. Ще това има ли fire aspect има? Ей, знаеш какво? Знаеш как се прави карпе, бе? Да.
Какъв карпач бе подходящ за тука да сложим? За тука, жълто черно. Жълто и черно? Йеп. Само малко, ако... че? А ще стане яко, аз ти кам. Окей. Еми добре, я направи карпети. Тази стена ще бутна до така. Вика, направи карпети. Е, не знам как се правят. Не знам как се правят. Сте малко. Е, аз тук съм на Kill Duty, сеща се. Ага. Ще отивам идея как да го направим по-як входа за къща и пак да не влизат мобове и да не се налага да имаме врата. Ага. Какво? Да. Що да няма врата? Защото съм го измислил. А, що си го измислил, мога? Его бе, сега ще имаме храна. Че само взема кобълстоун. Ги избият всичките гнусни. Колко кобълстоун имаме, брат, аз се взема тук силно. Вземи си. Мога си достроя БДЖ-то. Е, аз викам да направим вратата. Защото имам готина идея. Викам, мога си достроя БДЖ-то. Че, яйло. Че? Ще имам 40. Да. Над 20. Ха. Директно изпечени вата. А, не ми давай 20. Ха. Споко е, над и още едно. Нами още едно. За чимента сеща. Добре. А, ти така ли бе? Ще виж. Само ще трябва да увеличим карпета. И... Трябва да преместим и честа. Не трябва. Не трябва? Трябва ни трябват ни табелки. Е, по-добре, знаеш на кой да звънеш? Аре бе. Да, стих се бе. Ха-ха, фони. Че са, това тук... Имаш ли материал за табелки, бе? Материал? За табелки, бе. А, от кво сте го направили това, че... Явно не виждам. От Stonebricks ли сте го направили това? Всякъде има материал, да. Stonebricks. Къде имаме Stonebricks? Има ли Stonebricks? Имаме Stonebricks. Къде? Stonebricks чест. Това не е Stonebricks, че то е накрая. Вижда до края. Вижда до края, брате. Е, тука, е, тука, чак. Е, защо чак там сте го сложили? Е, не знам, никаква идея. Тука ли е? Не, тука, тука. Е, го. Е тук в тоя. Аха. Имаме много малко Stonebricks. Еми... Sorry, други път ще имаме повече. Dirt, wood, underneath, granite, diorite, iron. Как се правиш в Stonebricks? Пате 4 стона като workbench. Да, да, ма... Не ста, а аз слушам, о ма гавър, да, сериозно. Се, защото ги слагам, нали, обаче не ми ста, да, нека му ще я. Че се. Още стоун. Служи той ерон се пече. Бам. Спарца още и взявам вуйче. Бам, бам, ще ти купи вода. Вуйче? Аха, ето. Оръп, шип. Не, трябва ни name tag, човек, трябва да намерим Village. А това тук не знам, не е нещо важно, предполагам. Не, това е error. И тия неща тук трябва да ги махнем, е тия, белите. Що? Ще видиш. А, ма, на овцата можеш ли да преместиш това да бъде от другата страна? Да. Че да ни е 3 на 3. Ма не знам дали ще се щупи или не. Стой. Fuck it. А, окей, взе го, споко. Стана. Къде да сложа? Е, тука примерно, да я знам. Е, тука ще ми влиза в фермата. Няма влиза в фермата. Е, слови ме тука просто. Майка идея. Айде. Тука че седи. Ами, да, вазичка ваше трябва да махнем. Не, не трябва да е тука, трябва да е на трева някъде. Оф, тата тъпа овца. Това ще преместя вазичката. Така. Това ще бъде един специален туториал за всички, които гледат този клип. Mm. Как да си направите най-великия вход за къща.
което всъщност да не, да не ви влизат моб, гадните мобове. Как да си направите туториал? Така леко отиде интериора за другите стаи, ама окей. Спокойно всичко. А, ти с пистани ще го пража. Не бе. Никакви пистани, никакъв редстоун. Ми? Само ми трябва табели. Е, знаеш как се правят? Има и workbench. Нямам дърва.